Толкова много съм там. Виждам се добре. Стелема както съм. Да, окей. Погледнете го, целунете го, просто който искате го прави. Сега, едно, две, пали! Обо! Това не беше голяма експлозия, често казано. Не беше голяма, изобщо. Сега е по-добре. Вижте каква красота. Да се напием се на каменица. И да, той бе за видеото, просто исках да ви покажа красивите. Просто исках да покажа как всичко се издръвявам. Надявам се път да ви е харесал с издръвяването. Чудно как не ми запим. В смисъл запим, но... Окей, надявам се да ви е харесал и до скоро. Бай!